Здравейте всички, които ме гледате, и аз съм Пантристев. Тук си направих един урод, но с бонус чест, както забелязахте. Само го заравних и реших да снимам. Виждате, имам Remini Map. Изравнявам го целият така да стане правоъгълен. Да стане правоъгълен и само това ще е епизода, защото първо, тези епизоди ще са много кратки. Второ, много време се качват и аз просто нямам нерви да се занимавам. Затова аз много малко разбирам от Remini мапа и са там. И не мога просто да... ще си го правя докато не снимам. Съм това да видя за какво е. И да, лагва ми, защото не знам защо. Като почна да снимам, винаги лагва. Само да чупваме и това и спирам този епизод, защото казвам ви. Линк за download на Remini Map ще има в описанието. За съжалявам. И за текстур пакът се казва Dusty, но е за малка версия и за 1.4.6 или там някъде. Аз съм на 1.5.2, да. И просто някои айтеми изобщо не са така променени, но някои други са и ме кефи. Ето, например, честа. Репресър. Ето. Гордо се прави. Схващате. Това ще е всичко. Абонирайте се, дайте положителен вод за клипа. Това.